Виждам седемната, за да ми се разложи на прозора, става малка като е висите весела да ходи. Още не забравя, още на закон. Еларите да си мисля, къде се е хайде носим метенки на баба Матата, да е добра и баба като меда. Ей, жуковиците, пометохте ли двора? Баба Марта е скъпа гостинка, но чувам, че е много капризна. Готови са и вече, и демето сме подредихме. Баба Марта, чакаме се всички. Баба Марта, ти взела с нямата негла, овърте децата, да играят вън децата, здраве весели, да смени знакинчите червени. Мартински за дечица сега тя плете, да ги върне за ръците, щом ги занесе. Деца, запейте песен, баба Марта ще ви чуя, ще се засмее и ще дължи. Добър ден! Добър ден! Коя съм аз? Марта! Благодаря ви, че ме познахте. Аз къде се седна сега? Къде? Тук ли? Много хубав кръг сте направили. Благодаря ви. Ето тук моето място, за всички деца. А тази червена престилка много е красива. Вие ли я сложихте? Много ти благодаря. Тя ме радва много и ме развеселява. Благодаря. А ето тук изненадата. Опа.